Преди 10 години един млад инициативен и находчив човек от Пернишко решава да създаде ферма за редки и изчезващи видове домашни животни – каракачански овце, дългокосмести калоферски кози и каракачански кучета. Не след дълго към това основно занимание той добавя още един екзотичен штрих – малък парк за опазване и проучване на едри хищници. Срещата ни с Сидер Седевчев стана край оградата на Медо, впечатляващ 4-годишен мечок. Моята съпруга е биолог, специалист в областта на едрите хищници и специално вълка. Много години работи по различни проекти и нейни инициативи за изследване на вида, за опазване, за подобряване на статуса на вида. Също така с мечки се занимава. И дойде идеята защото работехме по образователни програми, в много училища сме работили с деца, с наши образователни материали, с слайд-шоу, но искахме да имаме животни, живи животни, които да могат да видят децата. Преди да попадне тук, Медо дълго и нерадостно е митарствал на различни места. Роден е в зоопарк, след това е харесен за пътуващ цирк, по незнайни причини отстъпен на бизнесмен със странно хоби и желание да притежава такъв домашен любимец. Бързо освободен от това му качество и статут, с идеята да бъде прибран в парка за танцуващи мечки край Белица. Но не било писано и там Медо да намери свой дом и трябвало да напусне заради малко странното условие, че след като не е бил цигански танцуващ мечок, не може да остане и там. Най-накрая, по предложение на Сдружението за дива природа Балкани, той попада на нашия събеседник Сидер Седевчев. Той беше на 2 години, беше изключително малък за възрастта си. Но тук порасна и стана един хубав мечок. В момента фактически е малко в лятна форма, зимата става много дебел, буквално кръгъл. Заклет вегетарианец е. Опитвали сме да му даваме месо, експериментирайки да видим дали все пак ще му хареса някакъв вид месо, но твърдо отказва, дори го е страх. Примерно, ако хвърлиме парче месо, той го обикаля отдалече. Дори не смея да го гледа. Иначе обича плодове си. Почти всякакви зеленчуци, някакви зеле обича, хляб, много хлебни такива изделия. Риба, това му е най-любимото му е риба. За разлика от други едри хищници, мечката много трудно се поддава на опитомяване и дресировка и рисковете при общуване с нея никак не са за пренебрегване. Мечката по принцип е непредсказуемо животно, по мое мнение и по мнение на много други хора. Изненади не са изключени? Не са изключени, тя както ви казах, примерно един поглед права в очите го приема за предизвикателство. Недалеч от неприкосновеното лично пространство на Медо се намира защитената зона на двата вълка Въчо и Байто. Този вид едър хищник е под специалната и целева протекция на Сдружението Диви Балкани и неговото разпространение се следи и контролира по специални природозащитни програми. Смята се, че вълците са едни от най-умните и интелигентни хищници в нашите планини, с традиционно натрупано негативно отношение към тях от страна на животновъдите по разбираеми причини. По-големия вълк е вече на 9 години, Въчо се казва. Той израсна с моите деца, с по-голямото ми дете. Първо в апартамента, след това го донесохме тук, водили сме го от него в училище да го вижда децата, да го пипат. Тук си идвали много групи, извеждаме го навън да го пипат, но вече с възрастта стана малко по-нервен. Така че престанахме да позволяваме на деца да го пипат. Другия Байто в момента на 6 години, той е малко така по-див. Значи при вълците това, което е интересно, че за да се социализира с човека, наистина се социализира, трябва да се вземе преди да е прогледнал. Значи вече го взехме на 10-дневна възраст. И затова успя да стане, сега ако го пусна, той ще слезе долу на къща, няма да избяга. Докато другия, въпреки че с него съпругата ми се оправя, извежда го на разходки, пипа го, но аз другия не мога да го пипна, само тя го пипа. И предполагам, че ако му отворя вратата, дивото ще го призове веднага. В село Влахи в процес на оборудване и пълноценно функциониране е образователният център за едри хищници. Той ще предлага подходящи форми за наблюдение и изучаване навиците на хищниците. Под формата на зелено училище базата предлага много добри функционални възможности ученици от различна възраст да се запознават с представители на дивата българска фауна. Макети, диапорами, кътове, леговища, снимков материал. Всичко това гарантира един опознавателен и образователен процес, който да отговаря на съвременните екологични и природозащитни знания и поведение.